В това видео искам да поговорим за 5 неща, които хората, които заекват, често не обичат да правят. Може да не сте напълно съгласни с мен, но това са неща, през които аз лично съм минал. И честно казано, не винаги е лесно да се говори за тях. Ако и ти се разпознаеш в някой от тях, ще се радвам да го споделиш в коментарите. Номер 1. Да казваш името си при първо запознанство. Може да звучи като нещо съвсем обикновено, но понякога е едно от най-трудните неща. Точно първата дума, точно името ти. И започваш да мислиш, ще успея ли да го кажа? И в този момент напрежението става още по-голямо. Номер 2. Да слушаш вицове. Може да звучи странно, защото за повечето хора това е нещо забавно, но когато заекваш, не винаги е така. Слушаш, всички се смеят и за момент си мислиш, и аз мога да съм забавен, и аз знам вицове. И после идва реалността. Никога не ги разказваш. Не защото не искаш, а защото със заекването сякаш се губи хуморът. И с времето просто спираш да опитваш. Все едно си затворил тези вицове в себе си. И в един момент започваш да не обичаш дори да ги слушаш. Номер 3. Да слушаш други заекващи хора. Понякога това е трудно, не защото не ги разбираш, а точно защото ги разбираш прекалено добре. Чуваш себе си в тях и започваш да виждаш как реагират хората, но от друга гледна точка. И това може да те накара да се почувстваш още по-несигурен. Номер 4. Да пазаруваш от малкото квартално магазинче. Стоиш на опашката и вече мислиш какво ще кажеш. Трябва да произнесеш точното име на продукта и не може да го замениш с нещо по-лесно. И точно това го прави по-трудно. С всяка изминала секунда напрежението се покачва. Редът идва и знаеш, че трябва да кажеш думата. Номер 5. Да изпращаш гласови съобщения. За повечето хора това е най-лесният и бърз начин да комуникират. Но когато заекваш, може да се превърне в малък кошмар. Натискаш запис и изведнъж започваш да мислиш за всяка дума. Спираш, триеш, започваш пак. И понякога едно съобщение отнема много повече, отколкото трябва.